Това е втората част на как, да, как аз правя кавал, вие ако искате правите. Не как да си направим кавал. Аз ви показвам аз как правя кавал. Певете. Тук е добре ослайфано от двете страни. Опаснено. Така. Шкурката е хубаво да изтръскваме над вода. Че и да не го дишаме това прах. Сега. Следва разчертаване. Не се надявайте да ви кажа мерките. Защото аз съм си ги намерил за мене си. Вие като искате си вземете от един дървен кавал мерките и си направете. Аз ви показвам как се прави кавал. Как аз го правя. Някой ако иска може да сложи коментари под клипа. Правиш ли кавали? Да, кавали правя. Ако имаш проблеми с кавалите, можеш да дойш да ти направя един кавал. А така. Базикате вие с българските инструменти. Не, то всеки може да прави каквото си иска, но... Не е лошо да... Дойш в очи в очи ми се подиграваш. Веднага ще чупа носа. Правя кавали и това е музикален инструмент и се бия. Пълен селенин съм. Чупа ти носа и после се научаш да уважаваш българската музика, инструментите и тези хора да се занимават с нея. За да не се занимавам с вас, вие си пазете там за някой ваш приятел подигравките. Така. Тук ще бъде деветата дупка на кавала. Нали намирам линия, чертичка, лека дупчица, центъра пробивам първо така, после разширявам. Написал съм даже инструкции как става. Сега на този шаблон пак съм на чертал, къде ще бъдат двойните дупки, душниците. От които излизат обертоновете на кавала. И все едно, като свири кавала, свири цял хор. До сега верен кавал напълно не съм виждал, защото нали, оказва се, че верен кавал няма. Има верен кавалджия. И ще трябва да се ходи на едно място, където има много такива тръбички. Но може да се вземат на едро. Може да се направят и машини за изработка, но ръчното си е ръчно. Или аз да ви направя инструкции, пък вие си правете.
После ще имаш як захват, защото стискаш тук с ръце и става работата мъжка. Така. Осем милиметрови дупки. И после трябва едно зачистване отвътре на самата тръбичка, защото стават едни рошави стружки, които хубаво се изчистат, за да става красив и правилен звук, а не да заглушава и потъва. Аз тия кавали си ги правя за мене на някой, ако иска. Поне 30 лева струва тази изработка. Защото всичко става ръчно и с любов. И така трябва да става музиката, защото тя е любов. Така, тук е комплект за инструменти за изпът. Тръбичките са точни, се изрязват с един уред за тръбички, такъв хубав, професионален, но пак си искаш курка. Сега, за да станат хубави дупките, слага се пръста е така на дупката. И се шлайфа първо кръгло. После, понеже пръстите са кръгли, трябва дупката да е на лодчица кръгла, за да става точно възглавничката на пръста, да затулим добре. И става един такъв вид шлайфане. Слага са палеца и така. И се прави така нагоре-надолу. Да стане улягането добре. За всички дупки. Трябва да се ошлайфа като хората, за да е удобно за свирене. За падушките ми с уплътненията на тия дупки. Гайдата е на кавала, някои флейти, дупките, на други са чисто прави. По-трудно се оплътнява сега. Ние тук сме си майстори българите, отдавна сме го изпробвали това. От горчивия си и сладък опит. По сватби и кръщенията има врански.
голяма работа е да си българин. Аз това го знам от малък. Не е лесно да си българин, ама е голяма работа. Това в никакви случаи не значи да си нормален. Защото няма норма. Кавал и от ПВЦ трава. Дървото примерно трябва да съхне. Черното дърво 10 години, чимшира 7, дряна 5, да застане за кавал. Така вземаш една тръбичка и си правиш музикален инструмент. Но няма лесно никъде. Повечето на чувството, когато се усещаш пръста. И така. По грифа са 8 дупки. 7 отгоре, една отдолу. Отдолу съм 4 резонаторни така стоящи. Деветата, 10-та, 11-та, 12-та тук. 13-та, 14-та, като е сглобен кавал. Значи, колко дупки има кавал? 7, 8, 9-та, 10-та, 11, 12, 13, 14 дупки. Правил съм първите кавали, които ги правих, бяха от тръбичките, горната част на плажните чадъри, метални кавали. И сега ще ви покажа. Боже, съм направил метален кавал. Ето. Българското знаме. Давате се за свирене, разбира се. За самоотбрана. Хонгилдо. Севернокорейски филм. Не корейски, севернокорейски. Там става въпрос Хонгилдо, как би нинджите. Японските нинджи, голям боевата.
с една метална флейта. Чужденците казват на кавала флейта, той си е флейта. Особено правия монолитен кавал. И това е една много приятна работа, която не изисква чак толкова време. Просто цялата организация, намирането на тръби, инструменти, мерките, те не излизат вярно. Просто трябва да унищожиш много тръбички, за да стане кавалом. Нали, на тунера за китара се измерва. Кое е вярно, кое не. И трема талант и желание. И да няма срам. Ма ти трябва да работиш. Не мога ми кажа с кой ще работи. Аз работя. Аз не работя, аз творя. Аз работя тук в мене си. Тук. Тук и тук. Ние косматите българи. Не всички сме шофьори. Не съм такова учено заради да съм вземел професия заради баща. Това не е ли професия си? Да си правиш инструмент, да си свириш на него. Да се записваш, мастерираш. Трябва да си взема цяло треножника. За да мога направя нов филмче по мастеринг курс. Не че и хората не знаят как да правят това нещо. Аз просто да покажа, че мога или моя начин. И не ми пука кой си пази тайните и кой кри, защото хората за всичката си музика са извадили ноти, подробни обяснения как да я свират. Само за нашата народна музика всички пазат тайни. Елате в България, защото иначе някъде да я научите. Не, има. Ние разпространяваме по цял свят, защото си струва. Аз бях във Финландия и там станах учител по музика. Каквото исках, това стана. Добромир и Стела, поздравявам. И Май и Боби. И така, всичко, целият ми живот е свързан с музиката. Даже фотографията и видеозаснението беше заради музиката. По сватбите, по ритуалите, аз се напълних с музика. И за да се развиваш, трябва да си се навил. И видите така. Така, ако се оформиха дупчетите. Не, това е признака, че добре затваря. Пак на слух, пак на слух. Това.